И така, какво става, хора? Аз съм Кришчо и днес малко ще поиграем в PvP България. Да, в момента виждате моя хубав разрушен холм. Се каже рейднат. Да не е от какво да е мистериозният човек, така да го нарека. Все още не знаем кой не е рейднал. Но обаче странното е, че е полурейднат. В смисъл, остава толкова много брони, айрон и тем подобни. Виждате колко много неща е оставил. Така пак някакви неща е оставил. Също и да. Не само това, мичи главите. Може да не забравим Enchanting Table. И тук имаме една тайна станичка, да. Може да не знаете. Да, никой. И ето тук виждате, имаме още неща. Но, както ви казах, никой, ама абсолютно никой ги е барал. Така че съм доволен. Мисля, добре. Сега ми съм малко да поскоча в дупката. С някаква даймондка. Та между другото, съберем ли 10 лайка на този клип? Да, малко е доста. Съберем ли 10 лайка на този клип? Ще дам текстчър пака. Да, много ги съберем. Или ще направя клип, в който дам правя ревю на текстчър пака или просто дам текстчър пака. Или просто ще го дам в някой клип, или ще го дам просто в посланието, като го съберем. Сега ще покажа и другите ни холмове. То Bedrocks би трябвало да го знаете, може някой да не го знае, сега ще го покажа. Ето го. Тук имаме протройки. Тук търся едни да взема някакви голденки. Това легендарки ли са? Ти би трябвало да са легендарки. Да, това. Е да видя разликата между тия и тия. Добре, има разлика. Едните са нещо като енчантнати, другите не. Сега тук Regeneration няма да ми трябва. Та между другото, ето го клана Owner, който иска може да влезне, каня, каквито и да е хора. Важното е поне те искат де. Това да не са легендарки, човек. Също се окаже, че са легендарки. One base. Добре. Тя са някакви протройки, гарантирам. Ох, fuck you, bitch. Как ми лаги. Как ми лаги. Окей, просто нека отидем тук. Супер, супер. Какво друго да очакваме? Добре, сега ще покажа и между другото новия ми холм, по-точно никой няма да телепортвам. Приятели, братовчети, няма да телепортвам абсолютно никой. Ето го холма, изобщо не е красив. В смисъл, даже не е грозния. Направя го колкото да се държа айтемите, защото бях на кауза, направо бях до дъното, нямаше къде да оставям никакви айтеми, просто реших да се направя със собствен холм. Не красив, с някакви блокчета рандом. Некът миналия той беше наистина много красив, поне аз застарах. Някой може да не е красив, но за мен поне да. Добре, съм нека просто да отидем на клан бейс. Добре, тук няма никой. Супер, между другото е Дамаскус стил, не го знам тоя скин на CSGO. Но, както и да е. Добре, той е много гаден там, само някой се телепортва и убива всички. О май гад, човек. Айде да напишем тим просто.
What? Те не са били си има обаче един до друг. О, вот. Бой. Да, видите, сбити са там, аз през това време ще бия там тия слабици. Охо! Махай се, бе, човек. Тебе не те искам. Охо, окей. Просто ще напиша кой беше от ми. Не, аз съм бил в битка. Кой има цели, бе? Нещо като половин противница. Все пак добре. Сега нека просто да отидем в Home. Между другото, виж какво яко име е Home. О, добре. Добре, ще се предсака тоя. Супер. Тук просто ги оставям на рандом, защото ни се подрежда в това Home. Като е? Ти поръчки ли са? Здрасти. Познаваме ли се? Заобщо не се спомня кой е той. Не! Трябва да ти я в Home. Да си Кръщу. Да. Ама ти кой си? Искам един карамбит. Някакво пошабно си не се ще е добре. Загара. Кажи хин... Окей, чай се. Точно в този момент трябва. Не. Добре, колко пъти се мръднах, обаче пак ма телепортна. Сега пак трябва да се връщам. О, боже. Ужас. Най-мразя така, когато бъгне сървър. Обаче много ми бъгва с... това с тия... Нека цъкна F3 да видя. Метап се. Нека сега да видя колко... What? Вие изобщо знаете ли какъв лак е той? Вау! Вървим с 20 FPS. Добре, доста добър е течер пак, обаче много бъгва. Не се не вдига FPS-а ми, даже май го намаля. Което е малко тъпо, но поне мен изключително магнит, така че ще го задържа. Така, просто отиваме на Clan Base. Тук къде гледам се изтребват да се бият тия. Кол. Йо. What? Добре, това не ми дреме, отивам и си го слагам в... Хомню. Нямам стрели, супер. О, колко яко би. Окей, сега... Между другото трябва да се сетне тук сет хомню. Добре. Както казах, няма подрежда, може би по-късно ще подреждам след клипа. Маре колко инстант хилтки, супер. Добре, нека... Добре, отивам пак там. One base. Това беше някаква... Добре, когато искам да го съборим, аз искам да го взема сета. Окей, взех му сета. Сега като мишка учим в хома. Окей.
whole new. Виж какъв як просто, виж колко як се не го държа. Абсолютно тук пък. Имам сенка, добре, май ми свършва, така ще взема още една. One base. Здрасти. Скоро да имам далема. What the fuck? Добре, той е... Добре, в смисъл не е хакер, добре. Разбирам, имам предвид, че е много добър, някакъв... Не е силният се човек. Екзи. Аха, откъде има вид? Дай ми сета. Ебать сета. Там что-то. Мерси. Аз съм имал нещо. Това пръчка ли е, не знам. Аре, убивай ме. Защото не ми дреми. Аре, човек. Не знаете. Добре, в момента е малко късно, обаче затова малко... Оле... Скин... Стоун... Малко... Coinbase... много цици. Те са много големи. Аре, сега ще им напишем, че им... Аре, не им пиша. Здрасти. Склаш, може ли лана? Супер. Окей. Да, той ме уби с тонус на нагръдник, сигурно. Няма лошо. Добре, отиваме в Home New. И просто отивам там. Взимам една айранка. И там още някакви простоти. Ето това е сет. Между другото, взехме са ето тия неща. Ето там са тия неща. И загубих повече сета, отколкото да взема. Просто... Оле, ако се ме удари, знаеш как ще садне? Не. Фак, добре, в момента съм тука. Пак умирам, нямам ли хил? Супер, сега ще умра. Умню. Не. Никой не си го и помисля. Окей. Хлам бедрок, просто пиша, вземам си една гладенка, вземам дупката. И това ще е заклипа, защото някакво друго да показвам и да правя. Аз съм взел някакъв сет, супер. Вземам си тук. Между другото е много объркващо с легендарите. Не знаете си как са същени в тия и много объркващо.
Да. Виждам да съм доставя този сет и отивам пак. Тук пише спаун. Тя годинки няма кифе чак толкова. Мисля да, на 6 гласа, но... Лад колко ми бъга. Нарезко ми бъга. Изведнъж имам предвид. Нещо. Той бил даймънтка. Бой. Не мога да срещу даймънките, човек. Това няма да стрела. Мисля, няма да ходя никъде. Фаре, бе, човек, аз да взема една така даймънтка, направо ще го прекъртя той в земята. Тя си холм. В рейднатия холм. Вземам си този път сериозно една ранка и това ще отклипа. Трябва да направят всички мечове да са карамбити. Това ще е мега якото тогава. Само си нямаш как да се различа тогава. Жадам се но с стренката, която е тая. Един хум бедро взимам няколко голден напълки. Заменавам на купон. Така. Гайде, вижте с 9 FPS. Вие може да играете така. Така, е хубаво да отиде там. Аха. Мисля, окей, добре. Добре хора, това им писнали, че някакви даймандки са фулки. Никакви фулки няма. Напред про тройки, про двойки и тем подобни. Добре, това аз бях Кришо и ще в следващия клип. Благодаря за гледането и да, чао.